Пипи на Луна парк. Знаеш ли какво е това, Томи? Да, портрет на най-силния мъж на света. Какво ли има вътре? Аника, това е страхотна въртележка. Излез оттам, Томи. Томи! Виж какъв интересен павилион. Тя има само едно око. Защо ли хората ще искат да я гледат? Какво е това странно нещо? Прилича на голямо легло. Да, но кой може да спи на него? Малкият Чичо. Какъв Чичо? Малкият Чичо, конят на Пипи. А, да! Не мога да скачам така на моето легло. Ела, да разкажем на Пипи. Виж, Пипи има гости. сигурно е Лелеи. Добър ден, мили дечица. Лелю, ще ни кажеш ли къде е Пипи? Малката Пипи преди час излетя към Луната. Да, ако щете, вярвайте, но тя ще се върне през февруари, за да изпере преди да завали. На тази май хлопат дъската. Сигурно Пипи е вътре. Избършете си нослетата, милички. Децата трябва да си бършат нослетата през 15 минути, независимо дали текат. Не го забравяйте. Кажете на малката Пипи, когато се върне от Луната. Пипи! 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 Томи, сещаш ли се къде може да отишла? Нямам представа. Не вярвам да е полетяла към Луната. Аз също. Онази Леля съвсем е превъртяла. Лелю! Кажи най-сетне къде е Пипи? Слушайте, дечица, днес сутринта измихте ли си зъбите, после краката и накрая ушите? Чистотата е най-важна в живота. Да, знам. Къде е Пипи? Малкият Чичо е тук. Значи и тя е наблизо. Да, кончето е тук. Все още. Какво значи все още? И той ли ще замине? Ще стане на наденички. О, не! Как ни изплаши Пипи? Приличах ли на Леля като в книжките с картинки? Да я пратим на Луната. Вече стана досадна. Глупава стара Леля, глупава стара Леля, глупава стара Леля. Ще дойдеш ли с нас на Луна парк? Какъв Луна парк? Там е най-силният мъж на света. Толкова е силен, че може да повдигне цял град, ако поиска. Има и едни мъже, които скачат на едно голямо легло. Не разбирам. Сложи ли се легло в парка? Да, и едни мъже подскачат на него. Не съм виждал такова нещо. Правят ей така. Само, че по-високо. В Луна парка има и укротителка на змии. Има една гадна, отвратителна змия. Става ми лошо само като си спомня. Тогава не си спомняй. Каква сладка, мила змия.
Почакай да видиш истинската змия. Няма да ти се стори толкова миличка. И на теб ще ти прилаше. В никакъв случай. Да видим какво ще стане. Къде са ми парите? Къде са ми парите? Къде са ми парите? Томи, Аника, помогнете ми. Намерих ги. Виж, цяло събитие за града. Така е. Добър ден. Слушай, Кленк, много ми се иска да направя няколко кръгчета. Да, и да мен. Почакай, имам страхотна идея. Добър ден. Извинете, моля, вие ли сте директорът на Луна парка? Да, аз съм. Трябва да проверим подсигурителната система на уредите, за да няма злополуки. Необходимо ли е? Необходимо е и ние решихме, че е най-добре да започнем оттам. От това, което се върти. Добре, щом трябва, проверете го. Благодаря, господин директор. Искам 50 топки. Нямам толкова. Вземи първо 6, после ще ти дам останалите. Благодаря. Браво! Супер! Ужасно е! Ужасно, но хубаво! Вече ми се вие свят. Но ще се завъртим още веднъж. Имай ми доверие! Фанк ще се справи и с това! Чуйте всички. Награда за онзи, който свали цилиндъра. За онзи, който достигне върха. Награда за онзи, който успее. Трябва да удреш по-силно. Може ли да опитам? Чукате като играчка. Нищо. Ето, господа, възможно е малката се справи. Помощ! Помощ, искам да сляза! Дръж ме здраво, Кланк! Явно днес имам лош ден. И аз не улучих. Това не е детска игра, малкият. Гледайте, сега ще ви покажа. Една пушка, моля. За малко не улучи, Чичко. Не се смей. Пушката бие настрани. Не може да се улучи. Нямате ли пушка с точен мерник? Да, все пушките са виновни. Чичкото иска пушка, която стреля сама.
Пак за четвърти път ли се въртим или за 10-ти? Не съм ги броил. Ох, стомахът ми. Лошо ми е. Искам да сляза. Искам да сляза. Пушката не струва. Трябва да си купиш нова. Ето ти парички. Здравейте! Не мога да повярвам. И двамата да се напиете така посред бял ден. Марш къщи! Изглежда са забравили, че искаха да те изпратят в детски дом. Пипи! Ела тук! Виж какво сладко кученце. Искам го. Дайте ни топки. Моля. Благодаря. Обяснете ми как да хвърлям, за да спечеля кученцето. С една топка да свалиш купчинката. Добре, ще го направя. Браво, Пипи. Ето кученцето. Дайте ми 3 топки. Момент. Ето ти кученцето. Благодаря, Пипи. Уважаеми дами и господа, точно в 3:30 ще видите госпожица Паула. В своя спиращ дъха номер тя танцува хладнокръвно с огромни змии, като че ли са домашни любимци. Но преди това, уважаема публико, в 3:15 часа Август Силния ще покани присъстващите господа да си премерят силите. Аз се задължавам да изплатя огромна сума пари на онзи, който се осмели да приеме предизвикателството да победи Август Силния. Уважаеми дами и господа, очаква ви световна сензация в 3:15 часа. Бързо към касата! Към касата, господа! Елате на касата! Август Силния, виж какви мускули има. Аз пък го мога с едната ръка. Няма по-силен човек от теб. По-тежко, отколкото си мислех. Аника, помогни ми. Опитай с това. По-леко е. Ще се качи на тази въртележка. Не е толкова опасна. Ама, че барно се върти. Ще й помогна малко. Супер! Все по-бързо!
Помощ! Помощ! Дръж ме здраво! Помощ! Колко е бързо? Пак ми е лошо на стомаха. Главата ми! Главата ми! Помощ! Спри! Спри! Спри главата ми! Помощ! Помощ! Пипи! Пипи, Клинк ще падне от коня, спри! Да, вече минава обяд. Трябваше първо да изтрезнаете, преди да се качите. Я бързо вкъщи. А сега имам честа да ви представя най-силния мъж на света. Пред вас е Аугуст Силния. Запознайте се с Аугуст Силния. Още не се е появил човек, който да го победи. Вие имате тази възможност. Затова елате горе и използвайте шанса след няколко минути напрежение да си тръгнете от тук като богат човек. Кой ще бъде смел и ще дръзне да бъде пръв? Качете се, господа. Заповядайте. Преборете се с Аугуст Силния. За тази сума. Елате, господа. Елате. Той казва господа. Защо не казва елате, дами? Тук няма ли някой смел мъж, който да опита поне веднъж? Да, ето имаме един. Отлично. Приближете се, моля. По-добре свалете сакото. А сега късмет. Нека по-добрият спечели. Всички видяхте, той е непобедим. Моля, облечете си сакото. Все пак беше добър опит. Благодаря ви. Борихте се смело. Бяхте за пример. До сега никой не е успял да победи Аугуст Силния. Значи вече е дошъл моментът. Пипи, внимавай! Това е най-силният мъж на света. Няма значение. Аз съм най-силната Пипи на света. Пипи! Наистина ли никой от вас няма да направи опит да повали по гръб най-силния мъж? Елате, господа, моля, качете се. Спечелете тази голяма сума. Какво правиш тук? Отивай си вкъщи. Изчезвай от тук. Хайде! Ей, мускулестият, ще се преборим ли? Няма да те нараня. Да не те е страх от мен. Казах, махай се от тук. Щом не искаш, аз започвам. Хайде, Пипи, тръсни го по гръб. Давай, Аугуст. Хайде, Аугуст, изхвърли от подиума. Чу какво ти каза директорът. Изхвърли ме. Да не те помислят за слабак. Хайде, нали си най-силният на света? Точно така, тръсни го по гръб. Да ти покажа ли как се прави? Гледай. Браво, Пипи!
Заповядайте, малка госпожица, това е наградата. Извинете. Ето, вземи парите и си купи бомбони. Имаш нужда. Виж, това не е ли Блум? Да, прав си, пипнахме го. Сигурно и Карлсон, грамотевицата, е някъде наблизо. Най-сетне те пипнахме. Кажи ни сега, къде е Карлсон, грамотевицата? Извинете, грешка. Чувствам се ужасно. Толкова хора наоколо крият лицата си. Всеки може да сгреши, нали? Ето, успях да улуча. Гадост! Дами и господа, уважаема публико, нека ви представя госпожица Паула. Най-смелата госпожица на света с нейната огромна, всяваща ужас змия. Имайте предвид, уважаеми дами и господа, че един възрастен екземпляр като тази боа може да удуши вол и, разбира се, човек, като се увие около него. А сега, дами и господа, насладете се на смъртоносния танц на госпожица Паула с нейната змия. Тя е дълга над 4 метра и е на 70 години. Имам предвид змията, не е госпожица Паула. Да не губим повече време. Приятно забавление с госпожица Паула. Много обичам змии. Не бих се очудила, ако в коша има още една змия. Какво сладко животинче. Послушна, красива змия. Върни я в коша. Ще те ухапе. Госпожица Паула, погледнете момичето и змията. Това е опасно за живота. Прибирай се вътре. Помогнете, госпожица Паула, помогнете. Защо крещиш така ужасно? Само си поиграх с малката. Поиграла си с малката. Ти съвсем си откачила. Такава огромна змия може да те убие.
Стар глупак. Какво разбира от змии? Прибери я. Веднага прибери змията. Här kommer Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag. Har du sett min apa, min fina söta lilla apa? Har du sett herr Nilsson, ja för han heter faktiskt så. Har du sett min villa, Villekulla villa? Vill du veta varför villan heter så? För där bor ju Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahoppsan sa.